Тясната връзка на гръбначния стълб с нервните тъкани повишава значението на проблемите в тази област. Особено състоянията, свързани с стесняване на канала, трябва да се оценяват внимателно. И така, какво е тесен канал и до какво води той? Тесен канал наричаме притискането на гръбначния мозък вътре в самия канал. Това се дължи на растежа на околните тъкани, притискащи гръбначния канал, и го наричаме тесен канал. Пациентите най-често идват при нас неспособни да ходят или с силно скъсено разстояние на вървене. Можем да кажем, че това е болест на старостта, която се появява след около 50-60 години. При оплаквания от стеснение на гръбначния стълб, хирургичните опции варират според състоянието на пациента. Операциите за тези състояния обикновено се извършват чрез поставяне на винтове. С най-новите методи, чрез микрохирургия и ендоскопия, тези пациенти вече могат да се оперират без винтове. На всички пациенти без приплъзване на прешлени или фрактури може да се направи операция без винтове. Ако пациентът няма фрактура на гръбнака или активно приплъзване в кръста, операцията може да е без винтове. Тъй като е болест на старостта, усложненията от класическите операции с винтове при тях са много повече. Понеже не се ползват винтове и е микрохирургия, разрезът е по-малък, възстановяването е по-бързо и операцията не се влияе от болести като остеопороза или диабет. След операцията пациентът се изправя на крака за кратко време. Тъй като не се поставя платина и прешлените не се свързват, а всеки се обработва отделно за разширяване на канала, няма ограничение в движенията на кръста. При правилна хирургия, ако стеснението не е от херния, а само от хипертрофия на лигаментум флавум и е добре почистено, няма риск от повторна поява. Обикновено пациентите стават след 2 часа и се изписват на следващия ден.